Здравейте, аз съм Цвети Василева и в днешното видео ще ви покажа какво си взех от корейското изложение, което беше преди 2 седмици в Сердика център. Не съм си отваряла нищо, само и само за да запиша това видео. Специално за вас, защото съм обещала на аудиторията ми в Инстаграм по-конкретно. И така, тръгнах си с голяма доза подаръци, с много продукти, които си купих на големи отстъпки. И както винаги, вайба беше много добър. Там винаги има какво да научиш. Знаете, че корейците са страшни иноватори. От тях тръгват най-новите разработки в козметичната и в разкрасителната индустрия. Така че това мисля, че не е необходимо да го споменавам, но все пак да кажа. Започвам с BeWell Store. Като от тях си взех хиалуронова киселина, маска за очи, която е много интересна. Всъщност повечето неща не съм ги ползвала, ще трябва да бъда честна. Тя е много интересна, аз обичам да спя с такъв тип маски. Ще трябва да проверя дали може да се изпере, но най-вероятно. Защо спя с такива маски тип домино? Защото ми става още по-тъмно и по-спокойно на очите, така се наспивам една идея по-бързо. Аз използвам доста такива трикчета за бързо наспиване. Ако ви е интересно, ще ви споделя. Друго имам две шиит маски от BeWell Store, извинявам се. Това е околоочен крем. Я да видим. Vegan friendly с 91% съставки от натурален произход, което е супер. И е sustainable, което знаете, че е много важно. Така, обаче да го отворим. Да ви показвам. Хоп. Това е малка разфасовка. От някои продукти имам мострички, от други имам просто малки разфасовки, за да ги пробвам. Това е интензивен хидратиращ серум, който е тип бустер. И аз като ти инфлуенсърки, дето правя така, който е доста интензивно хидратиращ, точно с каквото има нужда кожата ми през лятото. И на небезизвестния бранд Thank You Farmer слънцезащита с 50 фактор. Нещо, което ми е абсолютно задължително през лятото, за да запазя кожата си хидратирана, здрава и да не се сбръчква. Така. Ако имате въпроси за някои от продуктите, пишете ми, мога да направя и ревю, цяло видео за някой бранд или нещо, което представлява интерес. Следващата ми покупка е от Кокос. От тях си взех серията на Ginger Six. Това е бранд, който ми беше също препоръчен. Общо взето повечето ми неща са препоръчани. След някакви проучвания, разговори с приятелки или в някоя от моите Viber групи. Ако не знаете Viber групите ми, ще ги сложа в линкове под описанието. И тук имам крем за лице, пяна за почистване на лице, нещо, което е абсолютно задължително. Това е тонер и околоочен крем би трябвало да е. Не, това е серума, да. Серума също ми бяха казали, че трябва да си взема. Ginger Six е много, много хубав веган бранд. Знаете, че аз съм поддръжник на веган културата. Не съм изцяло веган. По-скоро хапвам риба и млечни продукти без лактоза, но като цяло разбиранията са ми в насока веган. Особено, що се отнася до козметика или продукти, които са тествани върху животните. Малко да си преместя камерката. Ето така. Сега, тези продукти, понеже турбичката не ми е на бранда, от който съм ги взела, ще сложа името на бранда и тук. Имам, какво имам? Шиит маска.
серум ампула и подхранващ нощен крем. Такъв тип кремове, които са по-силно подхранващи, ги ползвам като вечерни, за да мога да си подхраня в дълбочина кожата и да не я утежнявам, когато нанасям грим. И всъщност тук имам, всъщност тези продукти ми направиха огромно впечатление, защото са в много удобни опаковки за пътуване. Това са им опаковките, това не са мострички. Това е колагенова нощна маска. Това е крем с хиалуронова киселина. Отново вижте разфасовката каква е. Супер удобна, слагаш си я в чантата. Дори в ръчния багаж, ако пътуваш за летището и пак не отнема много пространство. Хиалуронов околочен крем. Почистващ гел с зелен чай и колаген. Днем ми малко време да си ги преведа. Това е много сложно. Така, тук имаме и есенция с хиалуронова киселина. Това, което много ми хареса в тези продукти е съответно, че са в такава разфасовка. Нямам мнение още за самите продукти, но гледам, че така придобиват висока популярност. Те са на бранда Hide Here. Скрий се тук. Ето го. Само дали се фокусира. И така, преминавам нататък. Много са продуктите, затова така може би ви струва, че малко бързам. Така, разбира се, Беркер, една голяма турба оттам, защото там не можеш да си тръгнеш с малко продукти. Това са ми редовните пачове. Тези са с хиалурон, 9 вида пептиди и нещо абсолютно задължително. Аз пачовете не спирам да ползвам всеки ден, всяка сутрин си слагам пачове на очите. То просто е задължително. Тук имам мостричка на момент само да си го преведа. Water Fit Sun Serum. Серум със слънцезащита, 50 фактор, супер готино. В момента ползвам доста серуми със слънцезащита, за да не ми се утежнява и грима след това, защото така слагам по-тежък фондиотен и основа за грим. Това е какво е? Интересно. Колаген Clear. Чета го пред вас, защото аз още не съм си гледала. Може би е за почистване на лицето. Ще проверя. Ако не, пък вие вижте в Беркер. Така, тук имаме слънцезащита с пробиотици. Вау, много готино. 50 фактор. Аз не ползвам под 50 фактор на лицето, без значение дали имам в останалите ми продукти. Това е маска за лице с билки. А тук имаме един много препоръчен продукт, пак с 9 вида пептиди. Това е есенцията им, която се нанася по много интересен начин. Тя пък сега ми е опакована. Ще се опитам да я отворя за вас. Тази есенция им е бестселър в последно време. Да видим сега дали ще мога да ви демонстрирам как се нанася. Само момент да разработя малко опаковката. Готови сме. Сега нанасям тип леко така като кремче. И сега ще стане на пяна. Започват да стават едни балончета, които започват да се образуват. Не знам дали виждате. То не е пяна, ами мехурчета такива. Много интересно. И сега, като разнеса, много приятно хидратира кожата и не оставя мазно и лекаво, а само една приятна мекота и хидратация на кожата на ръката ми. Така, направих си демонстрацията, защото ми направиха на щанда.
Беркер, какво друго имаме тук? О, крема тип ботокс на Медипил. Нямам търпение да го пробвам. Може би сте го пробвали. Ако сте пробвали някои от продуктите, които съм си взела, напишете ми, защото аз много малко от тях знам. Част от тях са ми нови, други са ми препоръчани от приятелки, трети са ми препоръчани от самите брандове. Така че, ако имате мнение, ще съм доволна да споделите с мен. Това е кератинова ампула за коса. Надявам се да не бъркам. Точно така, да. Кератинова ампула за коса. Беркер са популярни с техните върховни ампули, които не веднъж и аз съм правила ревю на тях в моите сторита в Instagram. Тази също е ампула. Тук имаме отново слънцезащита на Сентела. Това е много популярен бранд, поне в Европа. Със сигурност в България го внесоха миналата година и вече виждам, че доста момичета се ориентират към него. Тук също имам продукт, който не съм ползвала. Тук също те повечето не съм ги ползвала, но окей. Това е... За първи път ще ползвам термален протектор за коса, който е от Корея. И това ще ми е интересно да видя дали ще бъде с по-добър ефект, дали ще ми подхрани косата повече. Този бранд го знам, но не съм го ползвала. Има 17 вида аминокиселини и протеини. Минимизира щетите от сешоар, предотвратява загубата на влага и увлажнява косата за бляскав вид. Много интересно, че съдържа 17 вида аминокиселини. Аз обожавам всякакви продукти, които ползвам за първи път, защото винаги с нетърпение очаквам да видя вау ефект. Разбира се, вау ефекта няма как да се получи, ако ние не се грижим цялостно с начина си на хранене, с грижата за кожата, с тренировки. Знаете, няма вълшебна съставка да сме перфектни визуално, така че, за съжаление, трябва да се грижим постоянно. От моята козметика си взех само 2 продукта, защото те са като за 10. Това е колагенов тонер на бранд, който става доста популярен в последно време. Това е Tiara Gold. Аз ще сложа линкове към повечето брандове, които намеря в Instagram, защото това не е платена реклама, видеото, което правя. Просто исках да покажа аз какво съм си взела. И тук имам един серум, който се казва Bifida серум. И просто изглеждат... Истината е, че казаха ми, че са много хубави, но повече ме привлече опаковката. Изглеждат доста луксозно. Надявам се и също толкова луксозно да изглежда кожата ми, след като ги използвам. Още 2 турбички имам. Тук имам от Elle Cosmetics. Какво имам от Elle Cosmetics? Разбира се, шийт маски. Без шийт маски не минавам почти никъде. Окей, добре, тук има едни много интересни неща. Така, тези 2 продукта са на бранда Your Vegan. Аз лично познавам собственичката им, една много приятна инфлуенсърка корейка, която беше миналата година всъщност на миналогодишното издание на изложението в Сердика център и се запознахме. Много приятна млада дама, която обикаля целия свят, представя си бранда, продуктите са им много изчистени и всъщност, доколкото виждам, има големи успехи в света, в световен мащаб. А другото, което си взех от Elle Cosmetics е ето тази слънцезащита, която е под формата на стик. До сега не съм ползвала такава. Ще късам, че не мога да губя време в разопаковане културно. Много ме спечели факта, че тази слънцезащита е под формата на стик. Тя е за лице. Аз просто пробвам на ръката си. Много фин, много нежен аромат. Не оставя някаква тежка мазнота след себе си и е много удобно за пътувания.
мен понякога ми се налага да пътувам по работа за 2-3 дни в чужбина и ми е много удобно, защото ако нося само ръчен багаж, няма да ми спират и да ми крадат козметиката по проверките. Знаете как. Така, хоп. И тук имам... това мисля, че също беше от кокос. Я да видим. Да, мисля, че това ми беше от кокос също. Оп. Ще слагам линкове отдолу, кое откъде е. О, вижте. Това е много интересно. Това е измивен гел под формата на прах, който се смесва с... Тоест това е прах, който се смесва с малко вода и става измивен продукт за лице, който също така е и с цел предотвратяване на пъпки, а пък аз в момента имам едни тук хормонални, много неприятни пъпчици, с които трудно ще се преборя и такъв тип продукти много ми помагат. Това няма как да не си го купиш. Това е крем за ръце, супер малък, вижте му размера на фона на моята ръка. И за чантата с аромат на боровинки, просто летен хит за хидратация на моите хубави ръчички. Какво имаме тук? Мисля, че... окей, това е есенция за устни, която е много интересна. Те също там ни я презентираха. Просто късам, защото нямам време. Тази есенция става в цвета на... Вижте, тя е прозрачна, като я нанесеш и става в цвета на кожата, леко розовеникава. И сега ще изчакаме. Мирише на... Тя е с грозде и мирише на грозде. Просто е да изядеш. Докато си придобие цвета, показвам. Това е шит маска за очи. Много готина. Ползвала съм я веднъж. Това ще ми е втори. Пачове за очи. Втори пачове за очи. Това е тип памучен тампон, който хидратира и е напоен с тонер за лицето. Ето, стана така леко розово и създава такъв плъмп ефект и много нежен цвят на устните. Така че балсамчето е много хубаво. Това също от продуктите, които преди да знам какво е, веднага си го взех, но аз знам вече. Това е нощна маска, която вижте колко хубаво изглежда. Всичките продукти на Фрудия са просто едни такива фруктови, много приятнички. Да, с блубери, мисля, че са боровинки. С боровинки, аз много обичам боровинки, така че тук съм изпуснала една пудричка. Така че няма как да не си го взема. Тук имаме... Завършвам видеото с много любим мой продукт. Той ми е любим, откакто ходих на изложението, защото този балсам за уста, той е нещо като вазелинче и балсам съм го ползвала с друг негов вкус, той е на Фрудия. Обаче този път ме изненадаха. Вижте какъв цвят е, розово-червен може би. Той също седи подобно на другия, малко по-матово обаче. Той е с аромат на мента и тази мента ми действа толкова успокояващо, особено като си я сложа на устата. Надявам се да ми минава аромата към носа и да ми действа успокояващо в изнервените дни. И така, надявам се това видео някой да го е изгледал до 20-та му минута, да е било интересно. И ако имате въпроси за продуктите, ще съм ви благодарна да ми пишете. Също така, ако сте ги ползвали и имате ревю, хубаво, лошо, каквото и да ми пишете, защото за мен също ще е важно да знам какво да очаквам от тях. И така, пожелавам ви прекрасен ден!